Понякога животът може да изглежда непоносим и да ви кара да се чувствате разконцентрирани и изолирани. А знаете ли, че има начин да се върнете към настоящия момент? Ще ви разкажа за упражненията за заземяване, мощни инструменти за фокусиране върху настоящето, тялото и околната среда. Те ви връщат към настоящия момент, за да можете да намалите стреса от бъдещето или миналото. Ще разучим две ефикасни техники за заземяване. Те ще ви помогнат да се чувствате по-концентрирани и спокойни. Започваме с едно упражнение за сетивна промяна, за да промените физиологията си. Тази техника активира рефлекса за гмуркане на бозайници. Нашата нервна система има за цел да ни предпазва, но понякога се претоварва и това ни кара да бъдем тревожни и раздразнителни. Рефлексът на водолазите ни връща спокойното състояние, охлаждайки тялото и ума ни. Нуждаете се само от лед, купа или мивка с студена вода и хавлия. Напълнете купа или мивка с студена вода и потопете вътре лицето си за 15 до 30 секунди. Като усещате студа по очите и бузите си, ще забележите как това усещане успокоява нервите и облегчава напрежението. Като изваждате лицето си, поемете дълбоко въздух и издишайте бавно, позволявайки на тялото си да омекне и да се отпусне. Сега да преминем към свързването с вашата среда. Когато преминавате през труден момент, е важно внимателно да насочите съзнанието си обратно към реалността. За един момент застанете прави в стаята, в която сте. Почувствайте земята под краката си. За един момент се огледайте и назовете на глас 5 неща, които виждате. Нещо през прозореца, стол в стаята, преминаващ човек. Направете същото за 4 неща, които можете да докоснете, тъканта на дрехите ви или листата на растение. Продължете и назовете 3 неща, които можете да чуете и после 2, които да помиришете. Не бързайте, наблюдавайте без преценка. Накрая назовете нещо, което можете да вкусите. Следващия път, когато се чувствате претоварени, отделете време да се огледате и си спомнете простите неща, които ви заобикалят. Това ще има голяма роля да ви помогне да се почувствате заземени и концентрирани. Как се чувства тялото ви сега? С тези упражнения за заземяване вие предприемате важни стъпки да свържете отново ума и тялото си, постигайки чувство на спокойствие и благополучие. Помнете, че притежавате силата да се концентрирате, дори когато животът изглежда малко напрегнат.